Моята компания има повече от 20 годишна история в България. Ние обслужваме повече от 4 милиона клиенти, като им предлагаме мобилни и фиксирани услуги, интернет и телевизия. Мобилтел е част от Телеком Австрия Груп, която оперира в 8 държави в Централна и Източна Европа. Заедно ние работим за 24 милиона клиенти. Нещо повече, Телеком Австрия Груп има мажоритарен собственик в лицето на Америка Мовил. Компанията, която е втора по големина в света по брой потребители – 400 милиона. Това изключително много ни задължава да прилагаме най-добрите световно утвърдени практики във всяка една функционална област в компанията. В МТО използваме почти всички функционалности на системата Hermes, с което покриваме нуждите на организацията, свързани с процеса по управление на хората. В компанията работят близо 4000 служители и голяма част от тях работят в други градове из цялата страна, които администрираме централизирано и на практика по този начин спестяваме време за администрация. И в този смисъл за нас най-полезни са self-service модулите на Hermes, защото те дават възможност служителите сами да достъпват определен тип информация, която е релевантна на ролята им, като например месечния фиш за заплата, достъп до дължимите бонуси, информация за личните досиета на служителите, която се предоставя на преките ръководители. Аз управлявам 235 човека, които работят в различни градове на страната. Управлението на подобен екип е голямо предизвикателство за мен, но благодарение на селф-сервиса на Hermes всичко става много по-лесно и по-бързо. В специално създадения за нас селф-сервис от Hermes, абсолютно цялата информация, която е необходима за един служител, има вътре на едно място. Това изключително много ни улеснява работата, защото при нас е необходимо да имаме повече внимание, всъщност да работим с клиентите и да се занимаваме по-малко с административна работа. Вътре аз много лесно и много бързо мога да открия необходимите ми графици на хората, които работят с мен, болничните съответно, които ползват, обученията, които са преминали, трудовия им стаж. Мога да видя също така преназначенията, назначенията, информацията за новите служители, абсолютно всичко, което е необходимо за работата на моя екип. За мен лично self-service системата е полезна с това, че всичко става онлайн, доста бързо и лесно хората могат да си подадат заявка за отпуск, да си проверят фиша, който е за заплатата им, да проверят обученията, през които са минали, дати, всичко там е актуализирано и по всякакъв начин е систематизирано. Мисля, че това е основното и голямо предимство, защото хората не се занимават с ходения по различни отдели, различни хора, до HR-а, до шефовете отдели и така нататък, за подписи, за отпуски и всичко става много бързо и лесно. В допълнение, self-service модулите пестят логистично време от изпълнението на рутинни дейности, не на последно място и на хартия, тъй като голяма част от процесите са автоматизирани и електронизирани. Технологиите са част от нашето ежедневие. Наш партньор са Технологика. С тях работим повече от 13 години, а през 2008 година бяхме първата компания, която въведе новата версия на системата Hermes. От тогава заедно въвеждаме всякакви новости, всичко в услуга на нашите вътрешни клиенти, бързо и ефективно, за да можем да обслужваме нуждите на бизнеса. Ние сме динамична компания и работим в динамичен екип. Важно е нашият партньор Технологика да работи със същите темпове и бързо, адекватно, ефективно да отговаря на нашите нужди, да работим в истинско партньорство. Така е било досега, вярвам, че това ще остане и занапред.